И здравейте хора, днес сме Fender God. Аз съм Данката Павър, с мен тук е Ники Лоу. Представи се. И искаме да ви покажем нещо много забавно. Да ни Да. гледаш ти към уида скелетоните. Дай. Хайде. О, Майс тук е. Това е начин за фармане на уида скелетони. Хедшот направо. Чакай, не го оцелих. Ай, кой ме цели така, бе? Тъпия скелетон, той мен ме цели. Леле, вътре, аз съм без бой. Ще му убие. Той направо ще го убити. Абе, но не станаха ли? Да, тук сме сложили 3 спаунерчета. Чакай, ще отида малко да ги побия, защото станаха много ме целят. Да, наистина. Да, тук от половин час фарми вече имам 16 глави. И кой други неща. Кол начин няма никога да ни липсва на нас. Да, то не е развалим тази ферма. Това тук е скелет. Ти нали си беше направила и си беше стил след холма. Това е отделен въпрос. Много голяма играчка. Леле. Чакай, не ги занимавай, чакай, мръдни се оттам. Да дойдат да ги избия. Те скелетите обикновено много ме дразнат, само ме бият. Дай ми някаква храна. Нямам никаква в момента. Кой да спални или? Не храна, а такова нещо за реген. Не знам. Ето, чакай. Сега ще ти дам. Песа. Чакай, ще ти дам нещо. Искаш да бъгна един уида скелетон. Вижте какво ще му дам. Чакай. Ти не идвай. Къде си? Аз съм там, Чакай, дето си беше експит. Стой тук. Хънгър ли ми спешна? Да. Не ми действа. Аз нямам хънгър ефект. Имаш, след малко ще видиш. Къде нямаш храна. Аз имам 56 картофа, исках нещо за реген. Хора, не можах да го прецекам на касета, я. Имам и едно ротен флешче. Ако чак толкова искаш да съм гладен... Да заскачаме фулки. Искаш ли? Не. Често казвам, не ми е много крипи. Ама ако искаш, айде. Не, мани, ти не искаш. Айде. Ела да ги бъзикаме тук. Пак ли? Кой ще ги дига? Ти. После... Толкова фанат във въздуха, бе. Вау! Той отгоре и затова ги дига по-нависоко. Чакай. Фанат го за газа това. Не ги пипай. Не бе, аз го фанах за газа. Чакай, сега почвам, айде. Дигни го сега. Това не можа да го бия, бе. Хедшот направо. Някой ме цели пак. Го виждам го, той и мен цели. Да, го дръпа. Аз го фалих. Браво. Това е голяма играчка. Да, направо. Да не ти свърши въдицата. Да ходим да купуваме въдици. Какво бе? Една дърпай. Добре, ето, фащаме един. Да, мега забавно. Това така. Да снимаме нова парена. Колко играчи имаме? Чакай малко, не дърпай. Те са 50 000 играчи, бе. Дай. Пак ли ще ми цели? Дърпай те скелетите. Не мога ги стигна, далеч съм. Дръпай, дърпай. Дърпай, бе! Не ги стигам. Не мога. Чакай, сега ще. Чакай. Стигна го, бе! Стигна го бързо! Бързо, бе! Аз ще го тръгвам. Това така. Аз си го тигна. Кой ще целиш ти, бе? Това, дами и господа, това е метод, когато имате уидър скелетони, обаче нямате хубав меч. И е така, се качите на високо и си ги дигате. Падна главичка още една. Но някой друг чест. Я ми дай меч лутинг тройка, сега ти ги дигай. Ти ги дигай. Добре, сега чакай само да ги спия. Уоу, ставах ми 2 сърца. Да, ето меча. Медна ли? Не. Чакай. Май ми липса. Не, така си. Още една глава падна. 18 глави събрах. За 10 минути. Това ще стане доста пари, между другото. Дай ми експитове, събирам си го. Окей, махам се. Не на тебе, бе. Експито не иска да дойде при мене. Щупи едно блокче и после бати бегалец. Ще го взема. Тук е дошло експи. Това така. Аз ще си дигам.
скелетоните. Да влезе ли вътре? Влез. И скелетоните са ме харесват мене. И сега ме убият. Ела тук, момченце. Я мри. Много фанах за тиква. Я ти мри. Ей, виж Дани, аз имам кученце. Вижте, не го пий този уида скелетон, не го пий. Той си има моето кученце. Вода си го даш на кришка, виж. Имам си и кришка. Да, бе, да. Трябва да ще го бия. Ето се. Не, това ми е кученцето. Не, спалнаха се. Ще умра. Ще умра. Бегай. Не ме оцелиха! Ей, оцелихме този скелет. Да ги разсеяли? Не. Това така е. Скелетон ще влезне. Аз си продължавам с ходката на кучето. Някой ме търси и сега ще умра. Не, моля ти се, не умирам. Не. Умрях с 36 лева. 36 лева, аз имам само 20. Ще взема ще събира. Аз събирам, за да си енчантвам. Добре, окей, обаче вижте от Ники Лол колко е тъп. Събирам и левелите и само... Май се откъде. Един скелет. От 30 и такова станаха само 5. Все тая. Аз имам 20. Добре, ето дръж. Дай ми това. Дай ми меча, ети въдица. Ходи ти ги дърпа, аз ще забавлявам. Тая въдица свършила, да ма. Ходи, ако искаш за хламата, вземи още. Не. Сега да свършим и направо снимаме на параметър свършим. Ела така, момче. Фиу! Оли, то ме фрасна, бе! Верно ли, бе? Дева, да ми уйде. Много далеч. Чакай. Дигай на обикновените скелетони. Че ме пробиха лаца. Нямам боя. На две сърца. То не го дигнах ли? Що? Дигай ги, бе. Аз ги дигам! Ама не става. Ето. Гледай, какво не мога го цели. Цели ги за главата. Те с главата или повече спада? Чакай, то не го очаква. Не, бе. Бий ги по главата и те така ми биеш критика. Но то не го стигнах. Я тук идвай. Какво го трепа? Свърши ми това. Ще ми свърши. Въдицата ли? Да. На колко удар ми е? Аз ще хода вкъщи. На един удар ми е. Ще хода вкъщи да взема. Тък му го хванах. Това ми е кучица. Дами и господа, Дани и аз имаме кучето. Искам скелетон спаунера. Сега ще взема още една въдица. Ще го дръпна ли през стената? Няма, не може. Освен ако не се гличне много жестоко. Да пробвам ли? Пробвай. И сега вече уидър горите ще ги слагаме на нас. Все едно да имаме скин. Тук няма ли? Сложи си уидър глава. А ти какво правиш тук, бе? Абе, търся ти въдица. Не, бе, някакъв скелет тук. Скелет ли? Да. Ти нали отпушваш там отвън? Аз ще го купя този скелетен спаунер. Купи го! Ама сложи го в другия край. Не, аз няма го слагам, бе. Аз имам още 4. Да, аз го купих. Ето, виждате хора, за 125 000 купих скелетен спаунер. Много съм про. Да, това е новото прилагателно в българския про. Не, бе. Ти си много... Многото про. Ето тук малко лекове тук. Не ми подарили много ендърчества. Да, това е нагота не за главата. Тук малко фълбали. Имаш нагота не за главата? Да, аз имам и на Ацитолов. Сега ще ви я покажа. На Ацитолов знам, че имаш. И на DJ Penis. Да. Ето я на супер главата. Това е на супер главата. Това е на Ацитолов. Това е на Kingston. Тук е на Popcorn малко. Тук е на DJ Penis. Това е на супер, както казах. Това е на Пъка Лайф. Тая коя? Тая е тая. Най-горната бялата. Пъка Лайф. Той си такъв скилер? Да, много яка глава има той. Намерих си една ендър фишинг. Отивам се бавам с уида скелетоните. Чакай, ти въйцата, ето мятам ти я. Метнах я. Добре, ще хвана тебе. Ще лова риба при честовете. Ще хвана ли нещо? Батя... Чакай, че много се събраха, аз малко ще ги позатрепам. Не, бе, не ги трепай.
Не, много са. Аз виждам ли си Суидър главата? Чакай, къде си? Не мога, не те виждам. Ето ме, за тебе съм. Да, имаш уидар, глава. О, хванах го! Чай, ела горе. Придърпай ми ги, придърпай Ела ми. горе, ела горе. Пак ли си правя тонова? Виж, Дани, виж някакъв. Какво аз го дърпам, ти го биеш направо. Вик. Бе, Опа, аз съм на горното. Ела горе. чакай, бълши, тук си измъкнал. Клеса. Тъкно съм го хванал. Той падна, като го хвана пада. Запуши, че няма. Лили. Помощ. Деве, качи се горе, не могат да бият те. Какво се отваря, честно? Знаеш ли какво? Не, взех малко кол. Кажи ми, да купувам ли за 20 000 зомби спавнер? А за какво тя? Да го продам за 50? Дани. Абе, за 30 000 няма дам. Вече стана 30. Фиу! Ари, бе, тук ги трепеш много яко. Айде, седам. Много се кефът, как ти. Тая ферма сам съм си я направил, никой не ми помагаше. То спич къде беше си сега го няма. И той и само ми помогна да направим обсидиана. Вижте каква е голяма. Да искате ли, да видите ли координатите? Искате ли ги? Много ли ги искате? Ама не мога да ги дам. Който иска координати, ни дава 15 лега. 10 000 функции. Не, да в тази ферма портвам за... Не, спомня си някакъв с голтава. Дърпай ми ги, дърпай. Ще напълна честовете и хоперите ще напълнат и ще ви портна за 10 лега. Виждате, тук са 3 спаунера. Дай ми храна. Имаш ли храна? Имам 49 картофа. Дай малко, да ям. Стига бе, Ром. Сиром. Виждате Ники Лоу Рома. Аз ли бе? Не, бъчкам се. Чакай малко. Ти къде ги? Виж кой си Да има. го дърпам ли тоя? Дърпай. О, то си го качих при мене, бе! Дърпай он с голд армор. Ох, то се спалера. Спалера. Още ли снимаш? Да, бе. О, Абе, бе, дърпай ги. то не можах. Не така се взимат килове, ако не знаете. То не стигна. Елате, дърпай обикновените скелетони първо, че ме смачкаха тук без броня. Аз съм броня. Глей са, къде ще го дръпна? Ей! Абе, те много се спалнаха пак, бе. Чакай. Тук си правим... Аре, бе! Не, бе, не ги би, бе! Не ги би! Ела. Добре, няма да ходя долу, айде. Ела. Айде, дърпай ми. Ня! С knockback е по-забавно. Аре, бе, не То мога не го стигнах, то не може. То го стигнах обаче. Лагна. Не, на мен не ми е. На мен ми лагна за малко. Те много са моловете и тук има и много блокчета. В миналия сървър, заради моите спаунери, крашна сървъра. Целен ли бе? Да, тук половин час седях, за да се спаунват мобове и крашна сървъра. То направо си го трепах. Тя ме напълниха. Чакай. Аз трябва ми някаква броня. Дай ми поне един нагръдник. Добре, Дърпай го това, дърпай го. Дърпай го да го ланша. Взими бе! Шо ма целиш. Някой ми звъни постоянно. Чакай, сега ще дам бронята. Идвам при тебе. Главата си е за мене. Давай. Аз не искам. Значи имам... За Искам какво биват тея, бе? Скелетон спаунер, и то ще го купа. Да, не просто си решава, че ще го купи и това значи, че ще го купи. Много ясно. Дърпай ми. Чай да си го купа Евзорс. Аз па Евзорс. Аз съм на Евзорс с главата. Ще купиш Евзорс. Ще купа... Имам на Евзорс с главата всъщност. Не можах да го бидна. Биднах, ама не първи. В смисъл, не последен. Първи биднах. Дърпай. Какво правиш, бе? Не долу, бе. Нека малко. О, вижте ги как ги стреля. Па. Я ги би ги. Така. Вече не съм и толкова много и не ги стигам. Кой го купи този спаунер? Не да знам. Запата.
Някакъв мангал. Защо има фуерарки до мене? Ела горе, защото си цъкнал десен. Десен бутон. Като тъкна и излиза твоя. Да. В смисъл, защото си включваш... Видях и видяха падна глава. Защото си пускаш това. Видях, че падна глава. Аз се качвам горе при тея. Искам пак да се забавлявам, така. Да ми ги дърпа аз. Бум! И добре. О, то ще го качих при мене, бе! Да, сериозно. Дърпа ми ги. Айде. One shot. Като ги хвана за главата, ги скачвам при мене. Давай. Това е голяма играчка. Мета си мъчо. Нищо, той ще дойде. Скелето навлезна при мен. Да, бе. Наистина беше, ето тук аз го бутнах обратно. Чакай да ходя си взема меч. О, тук са паднали две уидър глави. Да, падна една, аз си видях. Къде е меч? Те са напълнили хлопарите. Вземи нещата и ги слагай в почестването там, където съм ги наслагал. Ма обединявай и тия 100 мечовете, за да не взема толкова място. Може. Всичко, което можеш, го обединявай. Някой ден. По някое време. След нова година. Опа. Между другото, Дани, честита да ти е новата година, да Ама тя още не е дошла, идиот! Знам. Аз защото снимаш сега да те прецакам. Ти си голям идиот, бе. Благодаря, бе. Ти ми честитяваш нова година, аз ти казвам, ти си голям идиот. Ама кола го прави на колблокчета, бе. Не искам. Аз ще го правя. Слеза. Ще ги продам. Бати, тук, чета чиста пълни. Дръпна ли? Нема стане. Събирай ги честовете, за да е такова. Взели си меча? Не. Ще дойде. Все някакво. Не, ще дойде, сериозно. Някога. Той е малко развиваш. Бавно развиваш. Малко развиваш. То спадър ще го взема. Дами и господа, вече има нова дума. Малко развиващ. Аз съм про, измислям всичко. На този свят и компютър съм измислил. И Майнкрафт аз съм го измислил. Дадох идеята на Моджанг. На Моджанг си дал идеята. Даже то Моджанг не го е създал то Майнкрафт. И те ти откраднаха правата, нали? Не го е създал той, Моджанг. А кой? Той е купил играта и той е разпространявал. Така да си знаете, просто информативен клип. Аз ще си игра тук да си правя кола на колблокова. Добре, искам да влезна, като може ще да... Да, малко глемчик ще стане този клип. Ако играем на мопарена, малко глемчик ще стане, ама... Мога го разделим, бе. Може. По някое време. Някакво. Някъде. С някого. Опа. Кой ме бие, бе? О, мъга, паднал е ротен флеш. Да, понякога се пада. На скелета ни ротен флеш, много умно. На Уида скелетоните. Те нали са мъртви. И понякога става така. Ти си много умен бил, бе. Да, бе, господине. Той е зубър, да ви кажа. Абе, зубър си ти, бе. Да ви кажа ли оценките му? 7. Ти чакай. То бон много голям, бе. Гати кокалите. Мисля да мятам един стак легове за нова година, ама аз ще се чудя.
преди да гръмна Биг Тайгъра. Или, не, преди да гръмна лимонката. Направих кола на колблоко. Ама той има още много кол. Още по един чест. И нищо. Ще си поигра още. Добре, ела пак да си поиграем. Ако ти падне. Още ли не е дошъл меча, бе? Още не, силно се задръсти някъде по хопърите. Сигурно. Сега трябва да прегледам абсолютно всеки един хопър. Да видим. Не, може, по-скоро някой от тея ги е взел, скелетите. Той ще го дропне. Той ще го дропне, ама като го убиеш. Не виждам никой да има такъв меч. Ти ги млати тук, аз ще поразгледам отгоре. Го е, аз го видях. Го е там хора. Взел ли го някак? Да бе, взел го е, държи го, ето, дропнате. Ще го изнасиля. Дропна се. Майче. Две еднакви съобщения, мют. Не бега това. Ох, колко е тъп. Ето го меча. Кой гърми пиратки, бе? Ще ги гърм. Ти какви си взел? Ко? Ти какви си взел за нова? За новата година. Биг Тайгър. Лимонка. Биг Тайгър. Колко такива, те големите, как ще казаха. Баща ми не ми дава да взема никакви такива по-качествени, взел някакви 5 гръмки. Три гръмки ли взел? Не 5. Аз много ги мразя те, защото като гръмнеш една и то между всичките, където гръмнат, нищо не се чува. Да, той е като един продължителен звук. Ти ще ми биеш тук, бе. Аре, бе, ето ти меча. Чакай да направя тук последен стак колблоко. Това тук е момиче. Ще викнем някой тук такъв. Кажи го. Такъв комен честат ще му дам 4-5 стака колблоко. Да напълни комина. Дай ми меча. Айде да ходим да се забавляваме. Стига бе, циганин. Кой е циганин, бе? Ти нещо против циганите ли имаш, бе? Много ясно. Циганите не могат. Гледай какво служил колблок тук, леле! Нямаш какво друго да сложи. Защо трябваше да го запълваш изобщо? Защото излизаха скелетон. Какво това? Кот. Един час тук ще го троша. Number one. Who is number one? Кой речи? Нищо. Не, повтори. Не, пак ли ще умра, бе? Тук трябва да си взема хилтки. Останах на половин сърце. Видя ли защо толкова ти исках бронят? Защо? Защото те убиват много жестоко. И то само тъпите скелетони, които само те занимават. Моля. Само каслите. Той лъска. Направих няколко стака колбо. Защото аз нямам занимавка така. Да. Вече няма половин чест, има колблоко. Къде сложих това, бе? Ето ги. Да, от днеска фарми вече им 40 глави. Що не? Те ще не ги ставих. Там. Искаш ли да фармиш? Са. Чай, ще да не са меча. Не, то ще не са. Сега ще си ги узнава. Само той е в мене. Как ще го вземеш? Чакай, че подреждам чест. Подреждай си ти. На. Благодаря. Тук съм забравя една удра главичка.
О, идва има парена, ако искаш. Може? Да, Ето, join. Ма, аз съм Ларио. join. О, може да говорим сиво. Чакай, къв да съм? I warrior. Си дигаме скил. Ето се, да. Кое, какво се гличва? Я виж, чакай, ела, мръдни се. Чакай, виж на Готъм лезе главата. Чакай ли са. Готов амнезия ти прави. Чакай. Почваш след 3 секунди. Виждам те. А това, нали снимаш? То с Готъм амнезия е голем пич, да, снимам. Готов амнезия, ако те види. Колко не види. Това ми взе кравите, мазнам. Аз ти го взех. Мазно циганче, бе! Дай ми... Ето ти ги, ето ти. Чакай, не тука. Ела. Мама. И сега така още една овца и аз пак ги взимам. Мазно циганче, аз си взех. Ето ти. Айде, ела горе. Ето. Чакай, не горе. Тук има. Бери бе, само някакви там тука ни ми. Там тука. Ела. Там тука. Това е най-гениалният израз. Кой какво си бие мопчетата? Айде, давай ги. Ето, Бе. ето. Един стак. Кой ти каза един, да, си убих два. Не, бе, зикам се. По-ме ми трябва още един. По-ме ми трябва един. Като мазно циганче ми взе стаковете. Аз не съм мазно циганче, но приличам на мазно циганче. Казвам като мазно циганче. Бе, един може моб тук не намирам. Мод с Iron... аз пам мод. Моб. Скелет, т.е. с Iron броня, целия. Да. Като се състояш повече на едно място да живееш, Майнкрафт ти го преценява това и се спамва по-здрави мобове. Да бе, много са здрави. Ако си живял там един ден на едно място. Имат здрави скули. Аз съм 29-ти лево. Аз съм 25. Какво ще ходя да начам? И какво ще Ако начам? помръш, ще загуба ли лево? Не. Бе, тук не намирам мобове, бе. Аз ще бия тук. Пак ти един моб съм килил. Малко. Блейз. Аз убих 14. Моб ще търса и ще ми се падне Блейз. А защо са само 5 човека в листа? Аз в листа. Гличнат спайдер, тук тъй че аз се го бия, не стане нищо. Естествено. Да, стигани. Там няма мобове. Ти ще кажеш, убих ги. Аз ги убих. Не е вярно. Аз ги убих. Тук що? Виж ми киловете. Още един тук. Крипър. Абе ти където и да минеш след тебе, винаги има мове. Те се спамват зад гърба ми, разбираш. Те толкова ги е страх от мене, че се спамват зад гърба. Толкова ги е гнус от тебе. Да, някакъв крипър бяга от тебе, защото кой е гнус. Люли. Идвам на помощ. Мън, не ги стигам. Благодаря ти, Дани. Ти си добър момче. Уоу. Тъпи песове, значи толкова да ги мразя. Аз много ги обичам, ама като почна да ми бият. И това не са песове, а спайдери. Някакво зомби ми влезе в главата и не ме биеше. То как ми взе мазна кила. Нямам други полшенки. Нямаш? Не, в смисъл, използвах си едната, където ми е дала за ларвера. А сега ще се има на 18-ти лайф. И снимаш още, а? Да, бе. Още един път ще питам, да. Ако това да се питат зрители. Ти колко абоната имаш, момче? 22. Майче. Значи, хора, между другото, аз говоря като циганин, защото искам. Защото е циганче. Не съм циганче, ама искам. Да говоря като Той лъже го. Аз викам, той лъже. Познавам го от 5 години, го познавам и знам, че лъже. 5 години, бе, в клас му от 2. От 2 години. Ама... Когато мама ти Блейзо. дава... Когато дадох на майка ти млеко... Какво и даде, бе? Щия. Лекце. За Лекце си да те кърми. И познай какво? Аз дадох млекце, за да те кърми. На майка ми си дал единствено болка, докато те гледа. Какво жалко детенце си.
И ти не заслужаваш такъв, не заслужаваш такъв живот. Какъв живот? Толкова беден и безчувствен. И... Аз беден. По-скоро А, ти не, бе. богат. По-скоро ти Кой, богат. кой вчера ми искаше 5 лева да си плати ток? Не съм била аз. Сигурно брат. Чакай. Да, аз забравих да кажа. Ники лъска на мъже. Ама не се зна кой Ники. Не съм уточнил. Аз умирам. Нали имаш Аз съм много зле на мопарането, между другото. Само Вчера изкарах 1250 кила. Не, трябваше го заснеме. Ти ли, бе? Ти ли си го искал? Да. Да, тогава ти беше висял там 50 часа и в чата сам. Данка напала, умирай, бе, умирай, бе, умирай, бе. И почнаха да ги мютат. И то даже чак хил пренаписа кой колкото си искаш си. Няма пара. Ма то много тъпо така да... Аз си ги биех, ама много тъпо някой да седи и да следи АФК. На мопарането ляфка, това е толкова дразнещо. Да, то затова се банва, ама не банват. Стич Пула вчера 2 часа седели по една планина, даже не знам как се качи до там. Сега пускат супли. Знаеш? Съпай! Саре! Да, аз събрах 2 стака. Аз не намерих никакъв. Тук при мен няма. В пещерите нямаше никакъв. Взех 3 стака. Има една овца. Взех 3 стака. Не, аз си взех моя. Намерих овца. Аз взех 3. Ела ти дам, ако искаш. Не, аз имам. С 1,5. Тия спайдър има стреста хора. Мани са тук Бах ти тъпите спайдъри, бе, манка му ден. Бах ти тъпите мове, тук не заслужава да има мове на тази мопарена. Много ги мразят те кучета като лагва. Много кучета. Братле, като ти скочат 5000 кучета и направо откачва. То лагва. И сега лагва от този скапан дъжд, бе. О! То, да му Ти дигам. не ми звъняхте, бе. Затварям. Спайдър боса ще спадне до мене. Аз го убих, бе, спокой се, бе. Мале, колко женско прозвучах. И пак ме заклещиха в плаши. Аз си го бия спайдър боса тук. Да, не е честно, бе. Аз съм 20 кръв, само той е 2000. Едно в едно, как няма да ме убие? Как? Той няма пошен. Го и по 50 човека бият един бос. И колко искаш? А тук сме само 5 човека. Опа, да се бича. Тъпи скелетони, значи тъпи. Аре, мръднете се, бе. По-добре аз си го бия сам. То навсекъде ходи, гачи боса. Демой, мобовете тъпи. Ти си биеш тук един бос и някакви хиляда моба ти скачат. Деби. Мани се безсмотани кучели. Манете се, бе, тъпи. Бе, не можа да го убия с... Колко кила са? Ти ли? Аз 45. Аз съм 80. 46. Поне не съм на последно място, между другото, защото не съм. На трето. О, стана 1000 скил. Майче. Гота амнезията пасти да яде. Пасти, бе. То каслите ме гони. Между другото, пастите са много вкусни, да знаете. Ще е яко да има мини игра, няколко човека да са мобове, а няколко човека да са нормални хора и да се бият. Ще на яко. Да. На мен ще ми хареса. Така яка игра. Стига ми Ти нали си такова малко детенци, само някакви игри си мисля. Да, аз имам мозък на детенце, поне имам някакъв Да ви кажа, мозък. той е най-големият зубър в класа и... Аз ли, бе? Тихо, бе. И да ви кажа ли колко е висок? 1,42 м. Как ще съм 1,42 м, бе? 1,59 съм. Аз съм 1,65 м и ти си 3 см под мен. 3 сантиметра е майка ти под бюрото ми. If you know. Маницата ти тъв скелет. Значи има колко майки. Много майки нещо станаха. Много майки има на света.
Лагна. Лагна ми и на мене. Уоу. Пигмен. Пигменче. Ела тук, бе, пигменче. Или, бе, пигмен. Аз съм на трето място, бе, яко. Аз съм на първо. 120 кила. Ти винаги си бил някакъв... Аз съм два пъти колкото тебе, киловете. Ти винаги си бил някакъв такъв подбор. Съплай! Да, бе. Аз го пропуснах. Аз си взех стак. И аз идех. Ма никой не е умрял. Тук само плот. И някакъв Иво, който силно се скатава някъде. Не, Иво е умрял. Давно. Майче. Не бе, виж, че пише. Сноумен, бързо. Идвай тук в пещерите. Искам да го бия без тебе. Че ма е страх. Сега ще го убия. Абе, то много маза с тия снежни тук... топки. Бати, криперите, бе. Много са досадни. Всички мовове са направени да са досадни. Не да са гадни, а да са досадни. Кучетата са ни лайншот. Криперите вашо. Така, да говорим малко. И Гардиан. И ме заклещиха в пажина. У мен е 15 000 пигменчета. Стигна ли до Сноумен бос? Не, аз тук си бия пигмените. Където ще ме убият. Бегай тук бе, Спайдър. Къде е той? В пещерите. Колко зомбите излизат тук, бе? Но тук са се наспалнали доста. Пигменовати! О, 3 сърца! Бягай! 1 сърце и половина. И си смъкна. О, пак съм до Сноумен бос. Аз се мах. Чакам те на един от входовете на пещерата. Ууу. Досадно, тъпо, малко кученце. Идвай към пещерите. Аз тук ме заклещиха от някакви. И аз не знам какви. Сноумен боса ме преследва. Моля, братле, цетна ме един път, но остава на нищо. Да пия ли стренчка? Не, ти си бе. Имам една сплешка. Сега ще я сплешна, защото са много... Чакай на двамата да я сплешна. Не мога да се измъкна. Много са. И при мен са Да много. бягам, а не ми си бяга. А тъпия скелетон ми помага. Те са 50 скелетон. Сноумен бос! Аз си ги бих. Пигмен! Да стренча. Абе, мани са тук, бе, гати. Какъв е то Гардиан? Момче, идвай, помагай. Къде си? Къде си? Бос направо ме треба. Значи зад къщите до една планина. До една планина. Аз се качвам. Леле, алпинист ли но много малко си. Не, той е турист. Ти ще турист, да. Аз ще умръсна малко. Аз съм в тунелите. Не, там Сноумен бос. Сега ще го покажа. Аз сплешвам си стренката. Няма вече. Какъв е то Гардиан, бе? Гардиан пигмен. Аз умрах. Не съм. Да. Маните са тук, бе. Дани прото ще умре. Кога това си го виждал, бе? Абе, аз нямам положени, бе. Един стак останах. Аз съм с 3! И една регенерейшн. Сега ще се почне на страничка. Абе, много ми лаги, бе. Какво така лаги, бе? Идвай да ми помагаш, защото ме пребаха тия скелетони. Къде си, бе? Си стреля така отдалечко. Къде си? Не превод. Значи зад една къща е Сноумен бос при мен. Откъде го знам то къде? Иво също ми помага с Сноумен бос. Уау, той ме дигал, бе. Аз ще го убия. Не ме интересува. Иво, айде бе, жена. Айде, ела. Аз го убих. Лагна. Какъв си ти, бе? Гадно пигменче, бе. Гати. 2 часа тук не мога да го убия. Ако скоро няма съплай, аз съм мъртв. И аз? Свърши ми стренчката. Колко кил съм? Не го убих този. 120 кил. Аз съм 240. Още имам доста. Пигмен. Боса дойде. Много е досадно. Глична ме. Аз идвам да го бия. Ама той сам се глича. Не знам къде е. О, аз знам. Има много мобове около него.
Пи стренчка, защото иначе... Гличнах се въгълче. Той ме гони. Сега като ме портне, ще умра. Има твърде много молове около него. Аз трябва да се освобода за малко. Да се хилна. Няма ли съпляй, Пак се гличнах! Трябва ни съплай. Има 3 човека, от който май един е женичка. Ти ли? Тъпче. Ми пия стренчката и да бягам към пигмен бос. Да го кина. Аз съм малко килва всъщност. Ще Да, умра. ти наистина този път се изложи. Ще умра. Махнете се тъпи спайдери, не ме интересуват. Ама га, имам... Кога ме бие, бе? Пак ме глична! Къде е то пигмен бос, бе? Аз също не го намирам. Та игра, освен Спайдер боса, ни един бос не намерих. Аз убиха то сноумен. Какво ги бие, бе? Пия регенерейшн. Нямам друго. Аз имам един полшен. Не, нямам ни един. И аз пия регенерейшн. Сега пия стренчката, пия спитката, пия регенерейшн. Всичко пием. Ама да сега. Сега само нека да ми скочи. Вече съм на стренчка, на спитка, на всичко. На трева. Не. Оцелват ли ме, умирам. Ако нема supply скоро... Край. Опа. Аз съм мъртъв, да, ама само ми свърши стренчката. Аз също. Абе, аз ни един ли мога оцела, бе? О, съпляй! Supply, къде има supply? Трябва ми един стак. Защото съм на нищо. Взели нещо. Аз взех един стак. Намери втори. Още един. Добре, дай ми го. Само го взема. Взеха ми го! Иво ми го взе! Абе, гей. Няма напиши да ми даде един. Please. Ай стига, бе. Дай един стак. Как гей, елате? Ой, го е пигмен бос. О, аз си ги бия за страна. Путна ме. И мен ме първо. Аз съм на никакъв хелт. Помощ. Би го, бе, аз го свалих 300 кръв на този пигмен бос. Разбираш ли, не мога, аз съм на много малко хелт, ще ма смачка. На един хит съм аз, наистина. One-shot. И той ведно смътно. Умрях. Гръм нагоре и умрях. Нищо, 309. Пак ме плътна някъде. И да, хора, това мисля да откъпам. Надявам се да ви харесало. Аз си пия Чао, бе. стренчка. Чао. До скоро.